Здравейте на всички! Днес ще чекираме един билет на Wizz Air само за минутка. И така, намираме си резервацията, кликваме върху полета, натискаме върху чекиране сега, след което даваме на следващ, имайки предвид, че чекирането се извършва 24 часа преди полета, кликваме върху продължаваме напред със случайно избрани места, след което избираме ръчен багаж безплатно и кликваме напред. Тук продължаваме напред, без да избираме нищо. Преглеждаме само за данните и отново напред. Тук кликваме прочетох и разбрах тези условия и моля потвърдете. И така продължаваме напред. Приемане и продължаване. Готово! Билета ни е вече чекиран. Тук може да открием нашата бордна карта, която може да споделим или да запаметим. Благодаря за всичко и до скоро!